Днес е 12 май 2025 година, около 9:20 часа. Намираме се в центъра на село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. Е центъра, площада. Виждаме и целият център. Паметника. Какви мръсоти има навсякъде. Това е. Това са някакви детски памперси, тук разкъсани. Виждат се. Около спирката. Навсякъде. Ето. Отблизо могат да се видят. Това е. Всякакви боклуци. Някакви шоколадови бомбони, кутии. Кутии, да. Шоколадови. Ето ги. Вода нямаме, ама си тече свободно питейната вода. Надясно ни е вода. Продължаваме да нямаме. Ето надясно показвам. Ето тук в центъра как си се изтича и продължава да си тече. Ето как се разхищава питейна вода. Ето от тук. Минали са кули, вижда се, пукната. Поредното куче тук, връщам се назад, защото другите възможно всеки момент от някъде да изскочат и да нападат. Ето е спирката в какъв вид е. Продължава да се тече надолу. Идваме тук към комунал, който е на центъра. Ето. Виждаш ли какво е? Тук шоколадчета. Тук пак някакъв детски памперс. Цигари, кутии, фасове навсякъде разпиляни. Поредните боклуци ги виждате, които са изсвърлени. С години стояли. Тая печка чак е прогнила от стоене. Ето го, това е. Пак детски памперс, щупени. Изсвърлени, разтаковани. Комунала ето го прилива. И това всъщност е центъра в село Чеканец. Ето. Може да го видите спокойно. Каква картинка!